Хубаво, панах. Тука само нормални. Пак ли ти, ма? За къде си? За Панайот Хитово. Качвай се, айде. То ще изкърти камиона направо, той да не е влак. Чакай малко, ба. За Панайот Хитово, тъй ли? Тъй. Да, ма, да знаеш, аз от вчера съм станал маняк. Първо, ще те изнасила и после ще те убия, ще накълпвам на парчета, разбираш ли ма? Няма да стане той. Що няма да стане, ма? Щото запомних номера на колата. Ама ей, Сарма, как колата е лизингова, ма?